брой на време за губене. Първи фестивал на щастливо осиновени домашни любимци или как приютът приятел за винаги в Пловдив празнува Международния ден на семейството. Лесно ли се прави хотел и училище за кучета? Що е то концептуално обучение на четири ноги? Среща с един от най-утвърдените треньори и експерти по поведенческа психология на кучетата Галя Конзова. Казвам се Весела Запрянова, това е Фрея, която осиновихме на 13 февруари тази година. Тук сме за да подкрепим каузата за осиновяване на бездомни животни. Преди 20 години имах куче и дълго време исках отново да си взема куче. В крайна сметка назря момента да си я вземеме. За мен без значение, че тя не е от порода. Майката е била доведена в приюта и там е родила. И случило се, мисля, че ноември месец е родена. Имала е братче, което ден-два преди нас е било осиновено. И много е плашлива, поне навън. Вкъщи е много игрива. Имаме и котка, която сме прибрали преди 3 години от улицата. В началото бяха доста особени тяхните отношения, но в момента са... Вече, да, големи приятели, но все още имаме проблем с социализацията и много се страхува. Тя е Бела, аз съм Николай и реших да си осинове просто куче. Допреди това нямахме. Просто решихме с майка ми да вземем, но не искахме породиста. Защо така? Еми, няма смисъл. То дали ще е породиста или от приюта, то пак е куче. Малко или много от приюта повече слушат, като че ли. Какво беше определящо точно тя да се окаже вашето куче? Аби, почти нищо. Просто искахме да е по-мъничка, защото ще я гледаме вътре и трябваше да е по-мъничка. Избрахме нея. Тя най-много ни грабна окото. От колко време сте заедно? Около 5 месеца горе-долу. Какво се промени в живота ви за тия 5 месеца? Какво си давате взаимно? Ами, най-много любов. И отново искам да я благодаря всички, които са тук. Да напомня, че това е първият порода си фестивал. Осиновените кучета не се показват много. Искаме това да е фестивал на осиновените кучета. Всички да видят, че кучетата не са по-различни от поледистите кучета. И не случайно е днешния ден, който е един на семейството, да покажем, че те са част от нашето семейство. Тук сме с мечта, която чака новите си осиновители. Смятам, че социализацията на животните с доброволците е много важно нещо, тъй като когато вече стигнат до кандидат-осиновителите, те вече са доста социализирани животни. Знаят елементарни неща, команди, да ходят на повод, иначе едно куче от улицата не може да ходи на повод. И когато дойдат, ние се опитваме да ги приобщиме, да ги научиме, че няма никаква опасност, че всъщност ние не сме им врагове, ами мислиме положителното. Бях в една група от хора, които искахме различни каузи. Имаше няколко каузи от почистването. И тъй като винаги съм обичала животните, инициативата беше да ги докарам в общинския период. Отидах, смятах, че това е моето место.
от една съвсем безобидна инициатива установих, че искам всяка събота да хода там, вече и в неделите. И така от 2017 година до сега, по всяка възможност съм до кучетата. Здравейте, бихте ли ни представили вашия домашен любимец и каква точно историята му? Да, това е Кара. Тя беше оставена на Куклинско шосе, заедно с 4 бебенца. Бебенцата ще бъдат осиновени, надявам се, в чужбина или в България. В момента са поети от организация. Не я взех от общинския приют, съответно беше. Вече един месец е при нас, имаме коти, имаме детенци, прекрасно на 2 години, в пълно разбирателство живеят. И така, тя е много кротка, много добричка. А как семейството ви се реши да осинови куче? Еми, всъщност всички сме големи любители на кучетата. Преди няколко години имахме още едно осиновено куче от общинския приют. И така, всъщност тя в момента е при насело. Като тим на село се радва на първото куче, вкъщи имаме още едно куче, понеже просто сме огромни любители. Заобиколени сме с животни и не може да живеем без тях. Те, как свикнаха с другите домашни любимци вкъщи и с детето съответно? Честно казано, и с двете кучета, може би имахме огромен късмет, нямах никакъв проблем. В момента, който влезнаха вкъщи, просто държаха се страхотно. Те се бяха научени кучетата, социални кучета са. 2020 година имаме 151 осиновени животни. За тази година сме си поставили доста амбициозната цел да ги направим 250. Приютът е с капацитет 85 кучета. Това означава, че повече от един път сме превъртяли състава. Това на мотивира, тъй като, да кажем, чисто в голи цифри, София са преди нас, но те имат приют с по 1500 животни и всяка година обявяват по 500-700 осиновени. Надяваме се, че ще успеем да мотивираме гражданите на Пловдив, ще успеем да ги убедим, че новият член на семейството трябва да бъде от приют, а не от зоомагазин. Още нещо, което ни мотивира, това е, че куче попаднало в приюта, това е единственият начин да излезе оттам, да бъде осиновено, да намери нов дом и ново семейство. Аз действително си мисля един ден да кажем, че вече в приюта нямаме нито едно куче, което е настанено и всички те са удомъснени и за всяко едно от тях се полага индивидуални грижи в една семейна обстановка. Мечта, която за съжаление, ако не се работи в цялата страна в тази насока едновременно във всички общини, във всички населени места, е почти невъзможно да бъде достигната, но аз се надявам, че все пак обществото ще озее от необходимостта да спазваме правилата, да спазваме законите и по този начин, действително и в това направление ще получим много по-добри резултати. Това са Антон и Точица. Сивото кученце е момче и той е Антон, черното съответно е Точица. Майка им ги роди преди около 45 дни в двора на Пловдивския университет, нова сграда. Прибрахме я оттам заедно с кученцата. В момента са останали само тези двете и майка им е при нас все още. Очакват да бъдат осиновени. Мисля, че който си ги вземе ще направи чудесен избор, тъй като са красиви, добре възпитани. И няма да станат по-едри от 20 кг. Според българското законодателство няма крайен срок за престой в приют. Веднъж влязло животното там, то остава там, докато не бъде осиновено. За съжаление, има кучета в приюта, които са вече четвърта година. Наблюденията и мои, и на колеги, с които съм говорил, показват, че най-трудно се осиновяват кучетата с тъмни цветове. Неизвестно защо, феномен, който заслужава изследване от британските учени, но това е факт. И специално тази, за която говоря, Чара, над 4 години е в приюта, вече е много възрастна, вече е побеляла. Тя си беше черна. Сега става сол, пипер цвят. Тя е много мило куче, много социално, много спокойно и много кротко, но, може би заради цвета си,
погледа на хората не се спира върху нея. Работата на доброволците в приюта, с какво допринасят те относно резултатността и съответно работата с животните? Изключително полезна. Изключително полезна работа на доброволците, специално в това отношение, осиновяванията. Най-напред, те са хората, които имат времето и енергията да играят с животните, да ги приучват към човешка компания, към носенето на машини, ходенето на повод и другите, така да се каже, дребни основни навици, които трябва да има едно куче, за да може да се впише в семейна среда. Второто, което е, те са хората, които са лицето и, така да се каже, неофициалната рекламна мрежа на приюта. Разказват на приятели, познати, какво правят, къде ходят, какво се случва, някои се заинтересуват, идват на свой ред, водят други хора, получава се верига. И в крайна сметка някой по веригата решава да си осинови куче. Това е Джесика, аз съм Пепа. Осинових я, защото ми изгубиха моето кученце. 2 месеца пускахме обяви, 2 месеца всеки ден я търсихме, но така и не успяхме да открием. И веднъж една приятелка ми изпрати снимка на Viber и ми попита: виж дали това е твоето кученце, намира се в общински приют. И аз я погледнах, казах: много прилича на моето кученце по окраска, но не е моето, но ще отидем да я видим. И отидохме в приюта и аз още щом като я видях, веднага казах, че ще си я взема. Веднага реших, без да се замислям дори. Почувствахте ли по някакъв начин ответна реакция от нейна страна? Кучетата умеят да показват, че са благодарни. Ами, тя е доста любвеобилно кученце, но е доста страхлива. И създаваме и навици все още. Все пак на 10 февруари я взехме. Започва да свиква и с другите кученца, защото като излязохме първите дни, тя ги лаеше, лаеше също и по някои хора. Но сега поведението е малко по-различно. С каква идея дойдохте днес тук? Как гледате на активността на Общинския зооветеринарен комплекс? Доста често има различни инициативи. Много добре гледам на тези инициативи, защото смятам, че всяко едно животинче заслужава да бъде обичано и заслужава да си има хора, които да се грижат за него. Колкото повече акции има, обществеността вижда, че ги има. Знаят, че съществуват. За съжаление, преди няколко години не знаеха даже къде е, че изобщо има Пловдив парите, пък къде е, нали? Изобщо вече го знаят. Спокойно си идват там, идват на огледи, имаме страница във Фейсбук. В момента сме в процес на изграждане на сайт, който ще е само за кучетата, които са от парите, ще се качват там. За нас е важно колкото може повече обществеността да знае за тях, да не купува да осиновява. Чан. На нас Чан ни е познат като лицето на един благотворителен календар с страхотна кауза. Да, това е един от собственика на Чан, Сашко. Той се срамува. Каква е вашата история? Как се оказа член на семейството ви? Първото ни куче го отровиха, умря в ръцете ни. Толкова беше тежко умирането му. С ланат, той трепереше, пяна на устата, въобще ужас беше. И аз не можах да преживея неговата смърт и решихме да си осиновим. Тоест аз реших, семейството ме подкрепи да осиновим Чан. Беше точно пандемията, 2020, април месец отидахме в приюта, харесахме го и си го взехме. Вие държите този календар, за който ние вече сме разказвали. Това е една наистина много трогателна кауза. Обадиха ни се от приюта дали сме съгласни. Ние се съгласихме. Това ни беше една от първите изяви. Не знам дали се получи много добре всъщност с фотосесията, но ето после той се появи на календар. Мина в къщи фотосесията, Чан се представи блестящо, сега вече може да дава и лапа, допреди това не можеше да прави, но той си е нашата пантерка.
Защо сте днес тук? Така, наистина е вълнуващо, че толкова хора с осиновени кучета са отделили от почивния си ден, за да бъдат тук отново с доброволците и лекарите от приюта. Каква е идеята на тая активност? Всеки, който за пръв път се срещне с куче, след това не мисля, че през живота си не може да остане без куче. На мен Чан ми е второто куче и като видях как преживях първото, просто винаги съм се чудила тия пък с кучетата, какво толкова им харесват, но веднъж сблъскаш ли са, веднъж вземеш ли си куче, веднъж видиш и как те посреща след работа, просто не може да останеш вече без куче. А каузата на приюта е просто наистина трябва да сме по-отговорни. Отговорни към животните и след животните и хората. Най-симпатичен дебилак. И съответно смятам, че доктор Трудов ще го даде заслужда на Максимилиан. Максимилиан, печели. Късмет, късмет, ама какво да забрави сега? Вашите аплодисменти за Макс. В категория голям характер в малко тяло от доктор Тодоров. Вашите аплодисменти за... Но вижте ли как отива към нея и тя и че го гледа се описва, готова да запази и опази своите собственици. Галя Конзова е сред най-опитните треньори и състезатели, печелили множество престижни отличия в дисциплините, свързани с спорта с куче. Също така, треньор и обучител на служебни и работещи кучета. И още, всепризнат експерт в разчитане поведението на животните. Етолог, на когото можете да се доверите за преценка относно проблемни и склонни към агресия животни. Също, мнозина са благодарните четириноги пациенти, на които е помогнала във възстановяването им след преживени психологически травми от понесена жестокост. Активен доброволец, защитник и в буквалния смисъл на думата спасител на много животни. Днешната ни среща с нея започва с любопитна демонстрация, в която участва и Лава, белгийска овчарка Малинуа. В няколко метални купи Галя е поставила съблазнителни парченца от любимото за Лава месо. И сякаш тази съблазън не е достатъчна, между купите е наредила топки и играчки, които за четириногата спортистка са още по-непреодолимо изкушение и от лакомствата. За всеобща изненада на екипа ни, по време на демонстрацията кучето не погледна нито за миг към играчките и месото, а с радостна възбуда следеше всяко движение и жест на своя треньор. Това за хората е като извадено от контекста, защото те смятат, че аз наблягам да тренирам точно това и го тренирам едва ли не всеки ден. Това, което правя, първо създавам нещо супер интересно за кучето на база на неговите инстинкти. Играта. Играта, която е преследване, играта, която е борба, играта, която има притежание. Това са все инстинкти, които кучетата, особено тази порода, притежават доста силни и аз просто ги използвам, за да направя така, че на кучето това да му е най-интересно. И когато нещо му е най-интересно, съответно, то веднага може да реши, че това е концепция. Това мен не ме интересува, защото имам нещо друго, което ме интересува. И тук дори да не знае това куче команди, само дори да играе между стимулите, пак ще му се случат нещата. Не е задължително да сяда да ляга, аз го направих малко просто така за по-интересно и да ходи наред. Можехме просто да играем между тези стимули, защото всъщност тя има нещо по-интересно. Играта с мен.
любовта ни доведе до тук, защото във времето ние обгрижвахме и много кучета, които се нуждаеха от дом. Даже някои от тях все още са си при мен и вероятно някои от тях ще си целия живот ще си живеят тук. И обгрижвайки тези животни, просто решихме, че трябва да създадем едно доста по-добро място от това, което всъщност имахме. Намерихме това място, то беше със сменен статут, почнахме да строим архитект, проект, разрешителни в община, в БАБХ. Всичко, което си трябваше, минахме през него, не беше лесно, но просто искахме да го направим, да имаме чудното място за кучетата. Мястото е точно за кучета. Кучета гости на хотела, така да се каже. На заетите стопани, които отиват да си починат евентуално или да се свършат някаква работа. През това време кучетата почиват, отсядат тук. Тези стаи са за дребосъците. Създали сме комфорт, уют, осигурили сме отопление, съответно можем да охлаждаме. Направено е по изисквания всъщност да може да се почиства, да се хигиенизира. Това, което държим ние, да осигурим най-вече спокойствие на животните, защото все пак при раздела с стопанина те се вълнуват. И затова осигуряваме максималното спокойствие. Кученцето си отсяда тук, излиза си с наблюдение на двора да играе, самостоятелно ги вадим. Как се осигурява финансиране? Това е много голям проект. Виждаме, че има зелена площ от порядъка на 4-5 декара. Общо е 7. Общо е 7. Ами финансирането си е наше. Всъщност имаме продадени имоти, за да може да купим мястото и да почнем да строим. С кредити, 3 кредита. И така става. Не става просто лесно. Но така се каже, живота ни мина тук. Надявам се да има още, за да се радваме на това, което сме направили и това, което продължаваме, нали, да правим с кучетата. Тук също викам хора, които имат проблеми с общуването си с кучетата и те проблемите са по-скоро в хората, не в животните. Тук им обяснявам как всъщност да общуват, как да комуникират, че всъщност командите не са заповеди. Те са едни сигнали, които кучето, ако е общувано правилно с него, те имат смисъл и значение за него. И то желае да откликне. Което в момента пък се занимавам с да уча. За да се занимавам в такъв смисъл да уча много за концептуалното обучение, което значително надгражда това, което хората смятат, че нали, командите си дни или дни наред, това е всичко, което кучето трябва да знае и животът е безпроблемен. Оказва се, че може и куче да е с 30 команди, сигнали, нали, такива, но те да са точно човек да ги използва като заповеди, а не като сигнали. И с тези 30 команди, които да кажем, че може да ги направи вкъщи или на място без дразнители, кучето му навън е реактивно. Да. Така че проблемите са произлизат от начина на общуване на човека и как менажира средата. А какво ще рече концептуално обучение? Концептуално това са създаване на концепции в кучетата, чрез игри. Защото някой като каже, аз искам сериозни неща, аз искам кучето да сяда, да ляга, не искам тук да играя някакви игри. Ама кучетата за живота учат чрез игрите. И игрите, всъщност тези игри са свързани с инстинктите на кучето. И повтаряйки тези игри по правилен начин, структурирайки правилно обучението, така да се каже, в един момент става така, че ние изграждаме концепция на доверие, концепция на спокойствие. Това са все такива важни неща, които само с седни и легни. Ако едно куче е тревожно, аз не мога да му кажа да го паркирам, легни и то да си трансформира емоцията. Това не става, напротив, тази емоция се потиска и тя някъде друга да избива. То това е концептуалното обучение. Всъщност концепции, които кучето си преработва емоциите, а не просто да ги потискаме с заповеди. Започва се от момента, в който вземем кученцето от дома и това се нарича точно структуриране. Как структурираме, как менажираме средата. Ами как малки, кратки игри,
които в един момент ние не оставяме кучето да се пренасити, да му е безинтересно, а играем в... и прекратяваме в момент, в който на него му е интересно, но аз нямам там заповеди, пускай, давай, просто правя едно отделяне, схвърля едно парченце месо и приключвам играта. Нямам в началото никакви такива натоварващи кучето, то още не знае какво, и аз да му викам, пускай, давай, контрол. Нищо такова. И постепенно, постепенно изграждам желанието в кучето. И чак тогава започвам, когато имам силната мотивация, чак тогава почвам да го уча на тези сигнали. Но аз първо си правя основата и правилата на играта. Обичайно за колко време се създава този силен контакт между човека и кучето? По-скоро е връзка, не е контакт. Контактът е еднократно. А връзката, да, това е вече, това са стабилни отношения. Ами, когато дадем кучешкото на кучетата. Какво е кучешкото на кучетата? Да са близо до нас. Много хора казват, ама той е куче, трябва да живее навън. Кучето е домашен любимец, той е близо до нас. И вече инстинктите са много важни, работата с тях и доверието в инстинктите. В една игра нямаме конкуренция, дори и тази, в която правим борбата и след това има тя притежание, има начин, по който аз да й покажа, че аз не съм конкурент, а всъщност аз съм партньор. Аз съм водещ, естествено, партньор и... Кучето разбира, че всичко хубаво, което то желае, аз го осигурявам. И нямаме нужда от иерархии, лутници. Наблюдаваните вълци, в които са наблюдавали тези иерархични отношения в групата, те са били в плен. Тоест, когато имат естествен начин на живот, това го няма. А пък кучетата, ние сме два различни биологични вида. Кучето много добре разбира, че ние не сме куче. И даже ако се държим с него като куче, тогава ще се създадем проблемите. Точно тогава се създаваме проблемите. А ако сте забелязали, играят кучета, две кучета. Те се гонят, се преследват. Конкурент на играта. Една пръчка са хванали, дърпат се. Кое куче казва, заповядай куче, вземи награда, аз ти давам награда. Няма такова нещо. Нима кучето не разбира, когато ние играем, че правилата са съвсем различни и нямаме конкуренция. Разбират, разбира се, ако можем да им го обясним с играта. Още за невероятните възможности на играта като средство за комуникация и изграждане на връзка с вашето куче. Практични съвети и любопитни случаи от практиката на треньора Галя Конзова очаквайте в следващото киноложко време за губене. А до тогава не губете време, играйте и се забавлявайте.